Затова толкова много религии вярваме, защото няма по-важен въпрос за нас. Тоест, какъв е смисъла ни да сме тук, дали свършва или продължа. А ако нашите вярвания са стабилни и силни, тогава наистина няма значение какво вярват другите. А ако вярването разрушава теб, семейството, обществото, държавата, то е деструктивно. Ако помага на тебе, на хората около тебе, на семейството, на общността, в която си, помага на широк, на племето, ако помага, където се казва държава, тя е градивна, защото твоята вяра може да те направи стабилен, може да направи слаб. Тоест, нашата вяра определя нашите поведения и действия. Тоест, ние не знаем какво се случва след смъртта, защото едва ли има по-важен въпрос. Тоест, вярата сме я изградили като средство да се справяме с смъртта? Едно да, тази смъртта. Ние осъзнаваме своята ограниченост и осъзнаваме своята маловажност, слабост и микроскопичност в тая огромна вселена. И няма как да нямаме въпроси кое е по-голямо от нас и какво има извън нас. На въпросът ти защо сме развили такова религиозно мислене в различни форми и аспекти е защото освен мисленето имаме усещане и ние имаме усещане, че има нещо повече, нещо извън границите на физическото.